Румен Христов е при мен, лидер на СДС, народен представител от групата на ГЕРБ СДС. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря. Втория мандат се задава. Чука на вратата, както се казва. Въпрос на време е да научим дали утре, в средата на работната седмица, ще се случи тази цялата конституционна процедура. От Герб заявиха, категорично ще го върнат. Предполагам, че това е комуникирано и с вас от СДС като една парламентарна група. Но да препотвърдим. Това ли ще се случи? Взимате и връщате папката. Да, момент... защото ние сме убедени, че когато се съставя правителство, обязателно трябва да присъства и да бъде в основата на съставяне на това правителство, първата политическа формация, това е разбирането на ГЕРБ И няма нищо странно, че втората политическа формация казва в този парламент нямаме възможност, затова го връщаме да не губим време. Готови ли сте обаче да водите преговори с някоя от формациите, която е възможно да получи... Третия мандат, защото интригата вече е там. Общо, всички пропускаме втория мандат, знаейки какво ще се случи, и гледаме към третия мандат. Избора обаче на президента: дали ще бъде демократична България, дали ще бъде БСП, има такъв народ, или Възраждане. Възраждане казаха, че също ще го върнат. Те искат предсрочни избори. Другите обаче формации. ДПС пропуснах, извинявайте. Също са на масата сред тези, които могат да получат третия мандат. Готови ли сте вие да седнете на масата на преговорите за състав на кабинет в рамките на този парламент? В 47-я парламент сме заявили категорично, че сме опозиция. Няма как опозицията да води преговори с така нареченото управляващо мнозинство или формации, които се опитват да направят управляващо мнозинство. Конкретно за Серия ако говоря, няма как да водим преговори с коалиция, в която присъства БСП. БСП е основният опонент на Съюза на демократичните сили. За нас тя е вредна за България партия, винаги, която управлява, се случват лоши неща за страната. Пък и сега виждаме, че те иззе до голяма степен инициативата в тази коалиция и много от нещата, които бяха направени, бяха направени грешно. А, така че няма как да седнем и да преговаряме с а, тези политически формации. Тук само ще ви е... защото слушах Корнелия Нинова сутринта по, по радиото, участваше в БТВ и а, напротив тя казва, че има доста добри а, неща, които е постигнала властта. Говореше за економическото развитие на страната, цитира данни за брутния вътрешен продукт, данните отнесе и а, бюджета, който наричат социален. Брутният вътрешен продукт се повишава наистина, но не заради по-високата производителност, а заради обемите, които се формират на базата на инфлацията, която се залага в стоките и продуктите и услугите, които предлагаме на българските граждани или пък изнасяме. Лошото е, че се нарича социален, а също времено той е един уравниловачен бюджет, който а, така раздаде помощи на, на всички, на тези, които имат нужда и тези, които нямат нужда. За мен, помощта трябва да бъде винаги целенасочена, да бъде по-голяма за тези, които имат наистина нужда от нея, а не да се разпределя между всички български граждани и тези, които, като мен, примерно, биха могли да си купят хляб с данък добавена стоеност, да получавам аз тази а, а, помощ. А в този смисъл, наричането на... Вижте, социални държави, понеже много говори БСП за социална държава, социални държави са богатите държави. Социални държави са а, западноевропейските, скандинавските държави и така нататък. Това, че някои държави са ворят социалистически, социални, като Венецуела, Северна Корея и така нататък, те не са такива, просто защото са Бедни няма какво да разпределят. Ние трябва да мислим по какъв начин увеличаваме брутния вътрешен продукт, за да можем да разпределяме, да преразпределяме това основната роля на държавата, повече средства за тези, които са в неравностойно положение. Връщам ви на въпроса с а, преговорите и момента, в който политическата класа у нас започва да води някакъв диалог и да си говори, а не да поставя червени дебели линии. А, нещо, което чухме и днес от Корнелия Нинова, която каза, цитирам, ще говорят с всички без герб, ДПС и възраждане. Дори разговори с има такъв народ не са изключени. Ще се опитаме, казва Нинова, да убедим партиите с търпение разум и аргументи. На дневен ред стои въпроса с парите от Европа по план за възстановяване и устойчивост. Има законодателни промени, които трябва да бъдат извършени, за да освоим ние тези пари. Това не е ли аргумент, заради който е хубаво и опозиция управляващи да седнете и да намерите пресечната точка. Защо не за един експертен кабинет? Почвам от там. Първо тези законопроекта, 22 закони и законопроекти, които изискват някои изцяло написване на да. нови такива, други да бъдат а, редактирани, видоизменени и така нататък, не са готови. Ние не сме ги видяли и няма как предварително да кажем какво подкрепяме и какво не. Да, ние можем да ги подкрепиме с бележките, които бихме предложили от, от страна на а, а, Герб СРС. Що се отнася до това дали а, може да се направи едно а, правителство за определен период от време, сигурно е възможно, но обикновено те не са стабилни. Нямат 121, говоря за правителството, да. в момента нямат 121 нормални представители в парламента много трудно ще се осъществява. А, а, Подкрепа на законопроекти, пък и самото стартиране на Народно събрание. Вие виждате, че опозицията, когато не се регистрира, ние сме заявили официално и категорично, че сме опозиция, не може да се случи началото на Народното събрание. Не може Това да стартира е аргумент обаче срещу заседание. вас, като атака от страна на управляващите, че ето, видите ли, опозицията е, е тотално без. без... Заинтересована за това, какво трябва да свърши парламента, за да може българските граждани да живеят добре и да вземат пари е от това. Това не е рефразирам, вярно. Перефразирам, разбира се, но да, това да. е една от атаките. Ще ви кажа вето. защо. Ако отидеме на предсрочни избори, ние няма да имаме заседание на парламента около 35-40 дни, като изключа традиционната лятна вакансия, да. която има парламента. За 35-40 дни нищо няма да се случи. Но в 48-ят парламент, започвайки ние можем да си дадем от сега на така устна договорка, че няма да купаеме тези ровове, няма да чертаеме тези червени разделителни линии, защото в доверието в 47-я парламент се изчерпва, отправените че опред си бяха твърде много, а що се отнася от това дали е фрагментиран парламент или не, е въпрос на коалиционна култура и намиране на допирни точки. Но това, което искам да ви кажа, е нека да бъдем реалисти. И в следващия парламент, ако герб се бъде изолирана от преговорите и търсене на евроатлантическо мнозинство, ще имаме пак нестабилно правителство. Защото ако погледнем разпределението на силите на избирателите в България, ще видим, че те около 140-150 народни представителя се избират от така нареченото евроатлантическо мнозинство, а останалите са от така нареченото проруско, проевразийско и, и, и така нататък. Когато изключиш голяма политическа формация, когато и ГЕРБ серия се от така нареченото евроатлантическо мнозинство, ти трябва да направиш коалиция, понеже не ти стигат народните представители, с някои от така наречените евразийски партии, които са коренно различни като Допускате идеология. Допускате ли тогава коалиция с продължаване на и демократична България? Това е една хипотеза на политически наблюдатели за тази широка евроатлантическа коалиция. Възможно ли е в един момент да ви видим партньори, а не опозиция? и управляващи, съответно, изправени партиите една срещу друга? По-скоро е възможна такава коалиция, отколкото коалиция, в която да има а, проруски формирования към а, ГЕРБ Селесе. Няма да е лесно, но това е възможно. В крайна сметка големите цели ни обединяват. Да, ще има нюанси, ще има детайли, ще има сигурно дълги преговори, не случайно така наречените широки коалиции, които в България трудно могат да се случат между лявото и дясното, защото нашето ляво е много ретроградно, в Германия се състоят от а, един дълъг процес на договаряне, от едни а, а, управленски програми в рамките на 200-300 страници. Така че възможно е това нещо и затова казвам, нека от сега да не изключваме поне евроатлантическата общност, кой с кого няма да може да разговаря. Понеже ми направи впечатление, че казахте, ако след изборите ГЕРБ се да се а, бъдат изключени от преговорите, това означава ли, че отново ще се явите заедно и това ще е коалиция предизборна и след изборна? Съответно, тя като е предизборна, ще е и след изборна. Да, тази коалиция за сега работи добре. Мисля, че продължаваме заедно. Разбира се, предстоят разговори, защото ние имаме споразумение за 47-я парламент. Те първо ще подпишем за 48-я парламент, но почти съм убеден, че ще бъдем заедно, защото коалицията показва, че е успешна. Повече позитиви или повече негативи натрупахте вие и в лично качество като политически лидер и по отношение на политическия субект СДС? От а, работата си и съвместното си явяване и изобщо присъствие в политиката с Герб. СДС се постъпи а, рационално, а не емоционално. Аз и друг път съм казвал, че първите преговори, които проведахме за евроизборите, бяха с колегите от Демократична България. Не постигнахме тогава договорено се съгласие и предвид на обстоятелството, че гласовете, които разполага серия СЕ 80-90, рядко стигаме 100 000 гласа, са недостатъчни за самостоятелно участие и влизане в парламента, а не искаме тези гласове, които са десни да отидат при БСП, Възраждане и други формации, ние решихме да, да се обединиме усилията с другата партия, член на Европейската народна партия ГЕРБ и да опозотвориме тези гласове. И ги оползотворяваме успешно. Както знаете, имаме евродепутати, имаме трима депутати в този парламент. Може ли повече? Сигурно може и повече въпрос на активност и от наша страна по отношение на изборите, които чукат на вратата. Изборите чукат на вратата и последният ми въпрос е именно в този контекст. ГЕРБ СДС вкарахте законопроект за връщането на хартияната бюлетина. А, към момента този законопроект стои на трупчета. Беше отхвърлено да влезе в дневния ред на депутатите за миналата седмица. Не знам за тази седмица какво ще се случи. Защо обаче искате връщането на хартиената вариация? Какви аргументи? Мотивите? Първо, първо, защото повече от 300 000 души не участваха в гласуването, страхувайки се от машините. И второ, това е даване на още една възможност. Ние не ни отменяме машинният вод. Напротив, той се остава. Но виждаме, че когато беше въверен той за първи път, април месец и тогава имаше възможност да се гласува с машини и с хартияни бюлетини, около 25-28% гласуваха с машини. Между прочим, тогава има снимки и може да бъде проверено и телевизионни записи. Аз гласувах машинно, господин Христо Иванов тогава гласува с хартия на бюлетина. Тоест, въпрос на избор. Нека да дадем възможност на хората да избират между машини и хартия на бюлетина, с цел да увеличиме броя на хората, които отиват до урните, тъй като последния път а, а, участието беше 000 много. Да, по-малко беше изчислил професор Михаил Константинов. Да. А, е но е трудно да се изчисли дали това е отлив от машиния вод. Трябва да го уточним това, защото и с Светозар Томов говорихме... Ами, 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 нека пред, да, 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 да провериме дали е така или не. Пък, и, а, и, още да нещо това. да кажеме. Къде Няма в... как да се проверен, Къде, как да Европа, да в Европа, къде в Европа, ами, ако допуснем двата вида бюлетини, Ама, има... Ама не, защото го има и другото. Може сте изморили от а, три пъти ходене на Има го и това нещо. Да, абсолютно сте съгласни. Има го и това нещо. Но аз съм убеден, че ако се разреши хартиният вод, Вижте, а, ролята на комисиите е за това да проверява дали се допускат а, фалшификации и така нататък. Да, имаше предложение да няма тъмни стаички, за да не може да се снимат хартиените бюлетини. Аз съм за да се направи така, че да скрит вода, е скрит вота, т.е. да не бъде разкрит вота на този, който го снима. Но да не може да дигне да телефона и да, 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 и да го снима. Добре, възраждане имат. А... Друго насрещно предложение. Те категорично подкрепят а, машинния вод изцяло, но пък настояват да има такава законодателна промяна, която да позволява разписките да се броят на 100% и да се сравняват с този автоматичен протокол, който излиза като отчет от самата машина. Това бихте ли го подкрепили като промяна, да се броят и, и разписките на 100%? Има някаква логика, за да се види дали има разлика между това, което. Е отчетено от машината и това, което е отчетено от разписките, защото, ако си спомнете, на последните избори, до към 17 часа Герб серия се вореха с 7-8%, а от 17 до 19 се сринаха а, с може би 10%, е, може би се излезли хората да гласуват по -интензивно. Е, чак такава голяма активност нямаше между, 17. след 17 часа. Така че опасението, пък, че може да бъде бутан софтуер също е на лице. Вие ли, имате ли такива съмнения реално да, е за предишното? Да, имаме такива съмнения. А сигнали да. нещо, което да предявите? Ами да правят да... се проверки в момента и най-вероятно ще се излезе с а, а, някаква позиция по отношение на а, Защото ЦИК казва, че няма разминаване в разписките на проверката, която са направили. Така и не обявиха. Имаше, да. имаше изискване да бъдат приброени ен uh, така разписки в различни секции от различен тип населени места и така нататък и да се обяви и да изгледат, че да ни опровергаят тези, които се съмняваме, че е имало въздействие върху софтуера не се е от Тая гледна точка, първо, защото има съмнение, че може да се манипулира софтуера и второ, гражданите, които предпочитат хартия на бюлетина, yeah. да имат тая възможност. Даваме альтернатива, нищо друго. И да довърша само в Европейския съюз, no. с изключение на а, Брюксел а, и още няколко а, така района в Белгия, никъде не се гласува машинно. Благодаря ви, господин Христов. Успех! Подозирам, че наистина стремително вървим към предсрочни парламентарни избори. Да видим обаче. Втория мандат е ясен, третият любопитното. Интригата е там. Кой ще вземе третия мандат и докъде ще доведат тези опити за нови преговори и състава на кабинет в рамките на 47-я парламент. Иначе президента Румен Радев е на визита в Черна гора. Затова не знаем и кога точно ще продължи конституционната процедура. М, така мненията са, че най-вероятно още утре този втори мандат може би ще бъде връчен на ГЕРБ СДС а, който след това ще бъде върнат още на момента всъщност с празната папка и се пристъпва към третия мандат.